много се седи, защото нали, все пак фирмата произвежда автомобили. Знаете, в предходните 3 месеца тя имаше проблеми с доставките и не успяваше напълно да фулфилне това, което е обещала като ангажимент на своите купувачи, така че сега също нямаше коментар за това. Може би това е част от причината цената да пада, да падне поне на премаркета. Ще е интересно да се види, да, ето в момента 3% и половина са надолу. Ще се следи отблизо. Иначе днес също отчети на Apple, на Ford, край на сесията. Ще бъде интересно. Навлязах тази седмица и седмицата, може би, с най-тежките отчети. Минаха банковите, сега са наред Heavy Tech Companies. Знаете, те са тези, които имат най-много фенове, най-много инвеститори, особено от по-младите ритейл трейдери, силно залагат на технологичните компании, така че тази седмица ще има доста движения за тях и за нас да се възползваме. Първите въпроси, да, започнаха. Господин Михен Георгиев, инфлацията се ускоря, доходността на US Bond се покачва. Спреда SPY VIX прави по-ниски върхове, докато SPY по-високи върхове, което е bearish. Виждате ли някакви допълнителни знаци за корекция на индексите? Честно казано, поне докато не минат всички отчети, не мине сезона на отчетите, аз не мисля, че ще има някакви сигнали, някаква индикация за bearish настроения, защото нас е до индексите, тъй като в момента целият оптимизъм е съсредоточен върху самите отчети. Компаниите изкарват добри отчети и ще има, поне очакваме да има ръст благодарение точно на сезона на отчетите. Вече след това ще видим каква ще бъде пандемичната обстановка, колко ще се напреднали вакцинираните, колко ще бъдат откриването на икономиката, тъй като както знаете, първи тон за затягане на монетарната политика даде Централната банка на Канада, че вече обмислят да намалят, да спират печатането на пари, вече в последствие нали, за по-нататъчен период и вдигането на лихвените проценти, като този ход може постепенно да се пренесе и към другите развити централни банки, което в крайна сметка ще спре ефтиния паричен поток към пазарите и ще започне да влияе поне временно негативно на пазарите, така че ще следим изкъсно за тази тенденция, която естествено ще се развива в по-средносрочен вариант, няма да стане още утре, но това е най-интересна посока на развитие на централните банки, които ще предопределят следващото движение на пазарите, но поне сега, докато мине сезона на отчетите, смятам, че нямаме още някакви индикации за някакъв меч сигнал или за шорт. Ако погледнем и към основният американски индекс на S&P, отварям графика, за да видим неговото движение. Виждате, че отново индексът се опитва да направи нов all-time high. Последните дни се търгуваше в една така близка консолидация около върховете си, не много широк рейндж, който в момента трейдинга отново е в горната му част и това означава, че сентиментът тук е по-скоро за пробив и нов all-time high. Формацията е на формация rectangle, която е тренд потвърждаваща и най-вероятно ще потвърди досегашния тренд, но първо трябва естествено да видим, да имаме пробив на текущата съпротива, която се оформя в горната част. Ето сега ще я сложа, за да я видите. Само секунда да го отворя. И това се отнася и за другите индекси, но като цяло тенденцията си остава предимно булиш тук след... Но първо естествено трябва да имаме пробив, за да имаме атака на новите all-time върхове във възходяща посока. Така, нека да продължим напред.
Следващ въпрос от госпожа Галина Тонева. Здравейте, бих искала да чуя вашия коментар на графиките на Walmart и Nike. Все още нямам позиции. Nike, нека. Аз лично към момента чакам Nike да тръгне нагоре. Това, което се забелязва, възходящия тренд продължава. Достигнали сме до 200 периодната. Също така, нека пуснем Фибоначи корекция. Само момент. Също така. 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 Да, извинявам се само за прекъсването. Така. Ето тук виждаме цената е достигнала до 23,6 корекция на Фибоначи. Това, което споменахме и миналия, когато излязоха отчетите, а информацията за производствения сектор в САЩ миналия месец, е, че очакваме сектора на апарел, също така и текстайл милс, производителите на материали за апарел сектора, да отбележат нов по-голям ръст, тъй като летния сезон също така и така продължителното и силно вакциниране на населението ще доведе до ново търсене. Виждаме тук формация Double Bottom на нива на хоризонтална подкрепа. Лично моето очакване е, че цената ще от тук нагоре би могла да продължи, като това не е препоръка за търговия. Нека да разгледаме Walmart. Така. Изглежда, че цената си продължава възходящия тренд. Само тук виждаме един диагонал краткосрочен, който казва все още съпротива. Тук моето мнение е, че по време на COVID Walmart натрупаха доста стабилни печалби, което се отрази съответно на самата цена. Виждате тук съвсем леки колебания през март миналата година, когато всички се понижаваха. Моите очаквания са Walmart да забави възходящия тренд и лично смятам, че цени от около 125-130 са напълно възможни в краткосрочен план. В дългосрочен план Walmart е лидер в щатите. Смятам, че възходящия тренд ще продължи. Просто цените към момента са много, много високи за позициониране. Тук виждаме и пробив на формация Head & Shoulders. Цената рязко слиза надолу. В момента тестваме гапа и този краткосрочен диагонал. Тук имаме и хоризонтална зона на съпротива. Моето мнение е, че цена от около 125-130 е добра за позициониране лонг. Това е моят коментар за Walmart и Nike. Само да допълня, в другата седмица, всъщност на 5 и на 6 в сряда и четвъртък спада, ще излезе ISM доклада в щатите за производствения сектор, също така и за сервисес. Ще видим какви са настроенията там. И предвид това, смятам, че Nike ще бъде добра компания за лонг позициониране. А по отношение на Walmart, смятам, че ще видим забавено търсене в сектора. Нека да видим и какво мислят банките по въпроса. Ще е интересно. Да, що се отнася до Walmart? Виждаме, че за момента, що се отнася до Walmart, настроението е изключително оптимистично. 72,5% с buy позиции, hold с 20%, които изчакват в момента развитие на цената и само 7,5% са sell. Виждаме, че все пак 12-месечният таргет прайс
E157,69, което е така с един добър процент възвръщаемост от 14,1% спрямо сегашна цена 138,21. Нека да се върнем на графиката, за да видим къде е 157,69. Виждаме, че 157,69 е малко над този предходен връх и е някъде ето тук в тази зона. Само секунда да ви покажа на графиката. Ето тук 157,69, ето тук в тази зона. Тоест очаква се след завъртането възход на цената от тази бивш shape formation и нов хай след пробива на този. Очакванията на банките остават оптимистични. А що се отнася до паричните потоци, които влизат в компанията, се очаква през следващата година, благодарение на, може би и на ситуацията с коронавируса, да има леко понижение на приходите на компанията, което ще се отрази и в един много лек спад на печалбата на акция. Но въпреки това, големите банки остават доста оптимистично настроени за Walmart и за бъдещите си на компанията. Имаме един много интересен въпрос от Александър Димитров в Facebook. Цена на биткоин 500 000 според вас, възможно ли е в период от 2 години? Честно казано, лично за мен тази цена е малко висока, 500 000 за 2 години. Аз по-скоро очаквам, много зависи от политиката на централните банки, тъй като биткоина плавно и постепенно се превърна в един вид аналог на златото, дигиталният хедж срещу инфлация и всички тези пари, които се печатат от централните банки, допълват курса на биткоина и неговия ръст. И ако по някое време, нали, тези пари започнат да бъдат намалени, спирани, благодарение на това, че икономиките са се възстановили достатъчно добре и вече няма нужда от толкова стимули, от толкова помощи, това ще се отрази и на биткоина, тъй като ще спре свежия паричен поток към този актив. Така че на първо време очаквам да има един така опит и за тест на цената от 100 000 през следващите месеци и ще видим дали той ще бъде успешен или не, тъй като това вече наистина много силно кръгло, чето много такъв майлстоун, както се казва, и не мисля, че толкова лесно ще бъде преодолян, дори изобщо ако достигне цената от там, защото има и варианта да я достигне, въпреки че, нали, предпредният опит имаше опит за преминаване на 65 000, който не беше успешен. И сега ще видим при ново сформирано си възходящо движение, дали ще имаме нов пробив на върха, тъй като, както виждате, предните върхове са доста ехави, доста по-слаби и след което следват сериозни разпродажби, за разлика от началото на годината, когато след на преминаване на цената устойчиво над 40 000 имаше доста дълго възходящо движение. Така сега след всеки нов връх следват сериозни разпродажби. Така че инерцията се изморява, движението се изтощава ще бъде много интересно. Виждаме, че доста компании вече обръщат поглед на биткоин. Tesla инвестирах, както казахме, една доста сериозна сума в на поскъпването на биткоина и те до някъде дори имат планове за далечното бъдеще, когато вече има мисии, нали, до Марс, когато се тръгне така за владяването на космоса, както се казва, с традиционните, това се възприема като една парична единица, която ще бъде лесно прехвърлена към други планети, други колони, както се казва. Затова те са още от сега започват да мислят в тази насока. Затова и биткоин, нали, се ядва на такъв интерес, на такава популярност. 500 000 може би е възможно да бъде достигнато след известно време, но за мен ще е необходим по-дълъг период от 2 години, за който говори господин Димитров. Това е моето мнение към момента за биткоин. Някой друг, ако има допълне нещо. Ако не, ще продължим към следващия въпрос.
Тук има още един въпрос за биткоин. Да, сега това, което следим е реално след сформирането на, на това възходящо движение. По всяка вероятност ще отида теста върха, дали ще има пробив и най-вече силата на пробива и колко дълго ще продължи движението след пробива, защото както видяхте, ето тук деня на пробива, веднага на следващия пробив се образува този price action сигнал за завъртане, този бар с дълга опашка от, от долната страна с меч тяло, който в крайна сметка обърна движението и след това последва корекция в нисходяща посока. Следващия въпрос е от господин Емил Ушев. Какъв процент дял от портфолиото ви вземат Forex, акции, метали и така нататък? От предаването ви изглежда, че търгувате предимно акции, така ли е? Ако да, защо? По принцип търгуваме всичко, от което може да се реализира доходност. Не се ограничаваме до конкретен инструмент, конкретни инструменти, конкретни курсови инструменти или типове. Търгуваме всичко. Повечето въпроси, които постъпват на нашите лайфове, за които питате, са конкретизирани на акции, но също така доста често разглеждаме и Forex, метали също ценни търгуваме, агрикултури, ETF-и върху различни сектори, така че нямаме някаква конкретика. Що се отнася до процентно разпределение, пак отново зависи от моментното състояние на пазара, тъй като, примерно, ако в момента всички акции са на върха и няма подходяща акция, която да, да, примерно да, да отворим позиция, естествено ще отворим позиция в Forex инструмент или в ценен метал или в някаква друга суровина, която има подходящ сетъп, така че нямаме толкова специфично разпределение на, на инструмент. Имаме, имаме експозиция в максимум в един инструмент. Която не трябва да надхвърлям, имаме максимална експозиция на товарма, например, що се отнася до търгуването на, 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 на Forex инструменти. За един стандартен трейдинг акаунт тук при нас, не, експозицията в Forex не надхвърля проценти половина-два. Експозицията в акции не надхвърля 3%. Експозицията в ETF-и също е ограничена до, до 2%. В ценни метали пак е в порядъка между 2 и 3%. Така че по-скоро за всяка една отделна експозиция има съответното разпределение в портфела, а конкретно по сектори и по последен инструмент не. Продължаваме към следващия въпрос, който е от Константин Ангелов. Здравейте, може ли да разгледате Intel? Нека да разгледаме сега и тази компания. Така, ето е графиката на, на Intel. Виждате, че след гапа, който се образува преди няколко дена, в момента цената пробива бара след гапа, този пин бар, което по принцип в момента е негативно явление, негативен price action сигнал. И особено ако цената затвори под дъното на, на този пин бар след гапа, нисходящото движение ще продължи.
Извиняваме се за техническото прекъсване. Продължаваме с Intel. Така виждате в момента на... това, което след банковите тейдери и анализатори. В момента 30-40% са на buy позиции, 34% са на hold, 22% са на sell. И в крайна сметка 12-месечният price target към момента е 68,60, при текуща цена почти $58. Тоест има някакви оптимистични настроения за Intel, но въпреки това аз лично смятам, че за момента е по-вероятно корекцията да продължи надолу, особено нали, с този пресечен сигнал, който виждаме в момента и това нисходящо движение. И тук атаката на цени от около $54, по-скоро сме с това, ще видим през следващите дни. Нека да погледнем и какви са очакванията за паричните потоци през следващата година. Така, нека да ги отворим тях. Ето, в момента текущият estimated на 12 месечен EPS е 4,43 и очакванията са да има да продължи спада, който се наблюдава през тази година, да леко да продължи през 2022, което се отразява негативно на печалбата на акциите. Виждаме тези настроения се принасят вече и върху графиките. Така че, както казах, е по-вероятно да видим продължение на шорта. Така, нека да преминем към следващия въпрос. Така, следващия въпрос от господин Пенко Петков. Става въпрос за Royal Dutch Shell. Според вас, кога ще обърне тренда и ще имаме покачване на цените? Нека да разгледаме Royal Dutch Shell. Така. Нека да отворим графиката на първо време. Лично моето мнение е, че секторът те първо ще започва да се раздвижва. Това, което виждаме тук е... само нека да пустим анотейт. Имаме хоризонтална подкрепа в зоната около 15-15,80. Чисто фундаментално, моето мнение е, че... с настъпването на летния сезон и повишеното търсене на горива, ще окаже доста положително влияние върху приходите на компанията. От тук следва да видим продължаване на възходящата тенденция. Както казах, в началото на месец май, на 5 на 6, излиза информацията за търсенето за приходите в сектора, което ще ни даде допълнителна информация за картината, обстановката, която е в самия сектор. Лично моите очаквания са позитивни, тъй като през миналия месец март, видяхме изключително силно засилване на производството страна на петролните компании, което предполага, че техните менеджери и управители смятат, че в бъдеще търсенето ще нарасне и поради тази причина трупат допълнителни запаси. Както казах, мнението ми по отношение на Royal Dutch Shell се засилва. Дори днес, по-рано преди старта на сесията, видяхме резултатите на British Petroleum, които бяха доста добри, реално такива, каквито наблюдавахме в pre-COVID времето, на абсолютно същите нива, което показва, че сектора до голяма степен се е възстановил. Нека да видим по отношение на Royal Dutch Shell какви са очакванията.
Виждаме през 2021 почти пълно възстановяване и задържане през 2022 година. Това, което е хубаво при Royal Dutch Shell, е, че компанията оперира в, почти в целия свят и е добре диверсифицирана по отношение на пазарите, така че лично моето мнение остава позитивно настроено. Нека да видим какво смятат банките по отношение на тази компания. Също позитивно настроени. 19 от анализаторите са в посока лонг, 6 са холд и само един сел. Виждаме силни имена като HSBC, Credit Suisse и Deutsche Bank, които са в които са бичо настроени. А по отношение на цената, това, което може да очакваме през следващите 12 месеца, е price target от 23,7 при цена към момента от 15,79, т.е. ни 30% във възходяща посока можем да ги очакваме през следващите 12 месеца. Това е моето мнение за Royal Dutch Shell. Оставам позитивно настроен. На 5 май ще видим производствения сектор в щатите какво ще ни даде като информация и лично аз смятам тогава да взема моето решение, дали да добавям към позициите на British Petroleum, за които споменах малко по-рано днес, по-рано в вебинара, и дали да се насоча към Chevron и Exxon Mobil като щатски петролни компании. Това е моето мнение. Някой, ако има нещо да добави. Добре, продължаваме с следващите въпроси. Господин Димитър Стоянов ми задава въпрос на YouTube. Здравейте, какво ви е мнението за TYUI? Имам вход на 4,4 евро. Господин Куманов, забелязахте ли скил с миналата седмица? Да, господин Стоянов, ние я коментирахме, седяха миналата седмица, видях движението какво, сега ще го обсъдим заедно, но нека един по един въпрос е. Първо да погледнем. Ето, вие казахте, че е евро, така че ще гледаме тази в Германия. Имате позиция на 4,4, тя цената, да. Скочи, имаме хубав възходящ тренд. Тук компанията е от така перспективните сектори, по-скоро от travel and leisure сектора. Което ни дава перспективна позиция, добро съотношение на риск печалба спрямо тренда. Нека да видим всъщност повече за самата компания. Там финансов анализ. А да видим ревеню adjusted спрямо инфлацията. Да, слабо текущо представяне, но очакванията за 21-а forward expectation е добър, като за 22-а поне за сега дори още по-добри очаквания, което, нали, се забелязва и на графиката, тези добри движения от последните няколко дена, както виждате и нетинка моя текущо не в отрицателна територия под нулата, но това ще се подобрява малко-малко. Отрицателен нет инкъм с голямо ревеню означава само едно, че фирмата има големи текущи задължения и няма достатъчно свободни средства да ги погасяват, т.е. казано по счетоводен начин е по-ниско рентабилна. Но, както виждате, тенденцията е за подобряване, за лесно погасяване, за оставане на достатъчно средства. Ето, така разгледаме и EPS-а. Виждаме доста лоши до сега, но перспективите е това да се оправи, да видим и мислят анкетите за тази акция. Силно негативни са все още. Виждате рейтингите, то от немалки инвестиционни банки, като Morgan Stanley, Medoiche, имаме Commerz Berenberg, Джефрис Барклис, Бернщайн, всички те са с лоши очаквания за компанията, като тя текущо е доста по-високо от своят forward target price за следващите 12 месеца, като очакванията са за цена от 12,57. Но, нали, въпреки това, ако, както вие, господин Стоянов, се позиционирате добре, това ви е позволило да направите добра печалба, просто трябва добре да менажирате позицията. Аз лично бих изчакал цената да достигне до около зона 5,50, там където е локалния хай, и да се огледам
дали няма да има забавяне на тренда, вече преобразуване на price action сигнал, който да ми подскаже, че позицията тренда се измаря и позицията тръгва да обръща, бих излязал и бих се прибрал в печалбата, без да му мисля много-много на фона на лошия текущ фундамент. А иначе за другата компания, за която ни се дадохте въпрос миналата седмица, е за Skills. Те са на онлайн, те бяха гейминг и цяло ентертеймент компания. И имаха добро движение преди няколко дена, което наблюдавахме. Да, но честно казано, аз получих компанията и не видях никакви фундаментални фактори, които да обосноват това движение. Така че за момента то е нищо повече от корективно на нисходящия тренд, който наблюдаваме от февруари, по-скоро от началото на тази година почти. Не се знае дали няма да завърти. Ето, имаме Deadly Cross на 50-100 периодна, която е на бърза и на по-бавна. Нали? Все още сме далеч от 200 периодната, но е напълно възможно това да видим в скоро време. Така че това може би е нищо повече от корекция. Пак може да погледнем комисионализаторите. Ето вече имаме повече оценки, имаме повече байове. Миналата седмица, доколкото помните, те бяха доста по-малко. Вече имаме от Wells Fargo Equal Weight ставен, което е равнопоставено на холд, който от Jeffrey са оставили. И имаме няколко добри от по-малки представители на Wall Street. Виждаме, че 12-месечният таргет прайс е около 28 долара, което е приблизително 40% печалба за компанията. Това, което ме притесняваше, беше, че не се представяха достатъчно добре, поне по моите критерии фундаментално. Ето вижте, негативен към момента net income имат, а очакванията за 21-та са този negative income да стане много, много задълбочено лош, което и причината аз лично да не се оглеждам за фото, дори да ми даде добра цена. Аз да, гледам техниката много, но без фундамент. Просто, както се казва, не ме търсете мен. И това е, според мен, честно да ви кажа относно точния ви въпрос, дали точно отредите предизвикано това движение, по-скоро не, защото не е достатъчно голямо. Просто корекция не може цената да върви само в една посока, но и всичко, дори тя би приключила скоро и движението би продължило надолу, не по това, което аз виждам. Това е за Skills. Така, имаме въпрос от господин Емил Ушев. Бихте ли повторили, кои икономически новини, данни следите за подобряване или забавяне даден сектор, апарел сектора, който споменахте преди малко? Не разбрах кои данни следите. Лично аз следя изцяло ISM Manufacturing в щатите, също така и ISM Services доклада, който излиза в началото на всеки месец. Аз и моите колеги тук правим подробен анализ на това кой сектор се движи нагоре, кой се забавя, кой се засилва, кой остава на същите нива. И това, тъй като се наблюдава от почти всички хедж фонд менеджери и policy makers в централните банки, оказва силно влияние върху цените на акциите. Също така дава и много подробна информация кои сектори очакват подобрения в близките 3 до 6 месеца. Също така има коментар от страна на менеджерите в конкретните сектори и като цяло ISM доклада дава изключително добра картина на това какво се случва в щатите, разделена по сектори. Както казах, анализа на ISM доклада от миналия месец, т.е. данните за март, показва, че примерно в Petroleum and Coal Production компаниите засилват изключително много своето производство, трупат запаси, което е сигнал за силен ръст на търсенето в близкия един месец, в близкия един до 3 месеца. Това е по отношение на индикаторите, които аз следя за анализ на конкретни сектори.
Добре, нека да преминем към следващия въпрос, господин Огнян Събев. Как да се търгува Google, като всички очакват по-добри данни за тримесечието? Технически цената се намира на all-time high, на възходящ тренд, не съпротива, кое наделява техниката или фундамента. Ето, сега ще отворим графиката на Google. По принцип, и двете се движат, както се казва, заедно и в синхрон. Високите очаквания за добър фундамент изстрелват цената предварително. Както знаете, това е пазар на очакванията, в който първо се акумулират очакванията и след като те бъдат факт, ако няма голямо разминаване, а дори могат да последват и разпродажби, нали, както се казва, продай, купи на суха, продай на новината. Нека да видим сега в момента това е графиката на Google. Виждате корекцията в момента, затварянето на позициите след вчерашния all-time high и предпазливостта тук, която в момента се очертава. И това, което ще гледате, е да видите каква ще бъде, нали, посоката на Google. Виждаме, че така или иначе в момента тук не може да се търгува нищо, тъй като цената на All Time High. Влизането на къси позиции е самоубийство, дори при по-лоши данни за Google, а пък в момента цената е прекалено висока, за да влезем в дълга позиция, тъй като никога не влизаме на тавана, поради факта, че няма къде да си поставим стоп. Една евентуална корекция в зоната тук около 2127-2130 вече би била една добра зона за отваряне на дълги позиции. То ще бъде около 50 периодата, около хоризонталния сапорт. И тук е близо и до диагонала, който се получава от този сформиран тренд. Така че тук в тази зона около 50 периодната е по-скоро би било добро позициониране, като по-агресивният вход е тук на 2220 в 2240 в зоната на последният леко изместен в възходяща посока ценови рейндж. Тук в долната, това е долната част на този рейндж и при една корекция в долната част може би отново ще има отблъскване, но за по-консервативните тези 2136 е зоната за покупки. Виждаме, в момента цените се движат обемите се движат под цените си. Имаме едно успокоение, очаквания, добри очаквания за посоката и развитието на компанията. Що се отнася до банковите трейдери, 95% са си твърдо лонг и само 4%, почти 4,7, почти 5% са на холд, нито един на сел, тъй като Google си е Google. Няма нужда какво да я коментираме. Що се отнася до очакванията за постъпленията, виждаме, че доста сериозен ръст и бум през 2021 и 2022 на приходите на компанията, което пък ще доведе и до по-голяма печалба на акция, което продължава да привлича инвеститорите въпреки по-високите цени и новите all-time high, които реализира постоянно. Но за момента цената е прекалено висока и лично аз тук не бих се позиционирал. Бих се позиционирал, както казах, при една по-добра корекция. А корекция винаги има на пазарите, винаги има момент, не е необходимо. Ако имаме малко търпение, можем да се позиционираме добре и да реализираме една добра доходност, отколкото да влизаме на тавана и да няма къде да си поставим стопа. Така, продължаваме напред. Следващ въпрос от господин Радо Иванов. Здравейте, бихте ли коментирали Virgin Galactic, мнение на банките, бъдещи прогнози за цена? Благодаря. Ами преди банките първо си позволя да кажа моето мнение, което преди няколко седмици буквално, да не кажа дни, беше изключително позитивно за компанията. Очаквах изключително много да се случи, но това, което се забелязва по отношение на инсайд трейдинга, т.е. на хората, които са първо собственици и второ на управителни функции в компанията, е, че те доста умело така успяха да затворят позициите, т.е. да разпоредат всички акции и коментара от тяхна страна не удовлетвори инвеститорите, тъй като те казаха, че със средствата, които
ще наберат от продажбата на тези акции, ще инвестират съвсем други, различни от конкретна, от Virgin Galactic компании, което говори изключително лошо за самата компания и реално за очакванията на самите собственици и хората, които са на управителни функции. По отношение на големите инвеститори, видяхме и ARK Investment разпродадоха своя дял във Virgin Galactic, което допринесе допълнително за понижението на цената. Нека да видим банките. Това, което смята Wall Street към момента, прайс таргет от 37,20 през следващите 12 месеца. Но по отношение на броя банки, които дават своите очакване, изключително малко, 10 на брой, 4 лонг, 6 холд. Виждаме, Goldman Sachs са неутрални, Morgan Stanley също, Credit Suisse дават, имат положителни очаквания. Това, което смятам аз да направя, ако компанията успее да реализира тестовите полети, за които обеща през месец май, в последствие успее да реализира и комерциалните полети в края на 2021. Смятам да наблюдавам изкъсо това и евентуално, ако компанията започне да прави приходи, тъй като към момента компанията реализира изключително големи загуби, тъй като все още няма приход от основната си дейност, смятам да чак тогава да взема своето решение за позициониране лонг. По отношение на графиката, смятам, че няма какво да се коментира. Имаме едно плавно възходящо движение от IPO-то на сам. Тук, разбира се, имаше и Reddit включване, което се вижда на графиката. В момента цената се задържа под 200 перионта и основна зона на хоризонтална подкрепа. Към момента фундамента е негативен и аз, моето мнение е да се страня от тази компания, като това не е препоръка за търговия. Следващия въпрос е от господин Георги Бончев. Може ли да разгледате цената на копър? А за дългосрочно спасяване на цена от около 10 000. Нека да разгледаме и цената на копъра. Текущият контакт, майският. Ето това, само да заради графиката. Да, виждате, че в момента имаме така доста добър тренд. На цената имаме устойчиво покачване, нов all-time high и в момента настроенията са определено силно бич настроения, така че по никакъв начин тук не може да се говори за някакво скъсяване на копър. Плюс това, той е един така измерител за развитието на икономиките, тъй като той е метал, който се използва в доста индустрии и когато икономиките са в подем и имат потенциал за набиране на скорост и за развитие, съответно цената на този метал на мета се покачва. Виждаме, че в момента тренда, който се развива, е под перфектен нагъл, такъв какъвто, нали, се дава по учебниците. Освен това, след пробива на новия all-time high, единственото, което виждам аз, е някаква минимална корекция, след което отново възходящия тренд ще продължи. Тук можем да разгледаме и изменението в код репорта, що се отнася до копър. Общо взето, нетната експозиция на non-commercial-ите в момента е на 42 000 контакта с на лонг. Нека видим изменението. След като е имало понижение в експозицията, в момента отново започва това повишение в експозицията, което говори за допълнително и лонгови настроения. Нека се върнем назад и да видим и в commercial настроенията, какво се случва там. Нека да заведи графиката. Ето го
този ръст в техните експозиции, който се отразява и на графиката в продължение на възходящото движение. В момента има един спад, който по-скоро е породен от прекаленото острото покачване на цената и затваряне на експозиции, т.е. намаляне на експозицията към контракта поради високата цена, но от тук отново очаквам завъртане някъде тук около 60 000 и ново възходящо движение, тъй като перспективите пред икономиката вследствие на вакцинациите са вече за едно по-плавно преминаване към нормалното и към стабилен и устойчив ръст на икономиките. И съответно от там нататък вече да се отрази положително и на метала. Виждаме за тези, които не са задължени да репортват своите експозиции. Също имаме покачване в експозициите, което допълнително дава тласък за нови покупки, дори на високите цени. Така че по-скоро при копър може би ще има една корекция и отново покачване в възходяща посока. Това е що се отнася до копър. Нека сега да разгледаме госпожа Галина Тонева пита за Орстед компанията, тук има вход от 934 датски крони. Сектор на Green Energy формира ли ново възходящо движение според вас? Аз лично смятам, че сектор на зелената енергия в момента се опитва да се възстанови и да формира ново възходящо движение, но за сега още е по-скоро няма още такава сила. По всяка вероятност, това е мое мнение, не е препоръка за теб, по всяка вероятност смятам, че ще има нов бум на зелените компании, нов ръст, но за сега по-скоро още ще има един вид sideway трейдинг, поне през следващите седмици. И конкретно, ако що се отнася до Орстед, най-малкото трябва да видим пробив тук на нивата при 10 056, за да се сформира вече ново възходящо движение. За сега имаме по-високо дъно от предходното, но нямаме все още по-висок върх. Вече ако имаме пробив и по-висок върх, това ще даде със сигурност сигнал за по-мощно се ново възходящо движение. Също така, входа, който имате ви, от друга страна е доста добър. Ето тук при 934. Малко след формирането на дъното, така че за сега тенденцията, въпреки ренджовият чоп етендинг, на който се оформя, остава все пак в дългосрочен вариант, дългосрочен план лонг. Нека да видим дали банките са дали своите трейдове тук, 43% са с бай, 40% на холд, само 16% са на сел. Виждаме големия процент на холд, който още в момента се задържат от трейд и наблюдават цената, тъй като все пак за сега имаше голямо излизане на капитали от този сектор и в момента, нали, все още няма това завръщане на паричните потоци, за да последва новия ръст. Можем да видим и соларния ETF, който е така обобщава като цяло целия сектор и е показател за движението на всички компании, които са свързани под този знаменател. Ето го и тук е ясно изразеното sideway движение. Така че за момента трябва да видим излизане от sideway, за да продължи възходящата тенденция. Просто лично за мен тук ще е необходимо още известно време, за да се случи това нещо. Тъй като сега идват и топли месеци, потреблението на енергия като цяло ще бъде по-ниско. И това също ще е допълнително ще натежи върху сектора. Така, продължаваме към следващия въпрос.
следващият въпрос е за American Online, дали евентуален порив на 50 American Airlines, извинявам се, дали евентуален порив на 50 ползваща периодна седна около 22.50 би бил подходящ за вход според вас. Ако може и мнението ни за инвестиции в компанията като цяло, въпросът е от Александър по YouTube. Нека да разгледаме American Airlines. Така, ето 50 периодната в момента, която бива тествана и за сега е спрял възхода от вчера и в момента все още възпрепятства покачването. Тук към момента лично според мен след тази корекция движението е много вероятно да преодолее 50 периодната ползваща седна. Като цяло самолетните компании започват да привличат все по-голям интерес към себе си, тъй като се очаква това лято да има повече полети, повече туристи да се придвижат между дестинациите, тъй като след налагането на ваксините най-вероятно ще се отворят и границите за по-свободно движение за тези, които вече са се вакцинирали. Като цяло очакването да туризма да завърне част от позициите си, може би няма да е през целия туристически сезон, но поне половината от туристическия сезон се очаква да бъде като цяло така доста по-сполучлив на фона на предходната година и сериозното понижение на пътникопотока и като цяло приземените самолети в авиоиндустрията. Това се отразява и на графиките. Виждате акумулирането на тези очаквания. Тук съответно корекцията при American Airlines. И тя пък от друга страна ни дава добри нива за позициониране, тъй като вече се оформя на нов възходящ тренд. Виждате по-високи върхове, по-високи дъна. В момента по-дълбока корекция, която пък обославя и заформящото ново възходящо движение. Може би тук около $20 на цената за сега се е намерила дъно. Имаме прорив на тази мини консолидация. Единственото, което натежава наистина е 50 периодната ползваща седна, която за момент изглежда, че има потенциал да бъде преодоляна. Обемите остават на около седните, но не е значително, няма значително превишаване отгоре, с изключение тук на тази по-голяма разпродажба, която беше преди 2-3 дена. Така че за сега трейдерите са се успокоили топката и не е много вероятно да продължи като цяло възходящо движение. Виждаме 12-месечният таргет е на 17.67, което е под текущата цена и 50% на все още от големите банки са на мнение, че акцията ще се понижава, като 40% са на холд и само 10% за в момента са с buy rating. Така че тук ситуацията е доста на кантар. Аз лично смятам, че има потенциал да се покачи през следващите месеци, но виждате и от другата страна пък стоят банките с техните sell ордери. Нека да видим какви са очакванията и за финансовите показатели на компанията. Виждаме, че през 2021 се очаква приходите съответно да се повишат на половина и вече през 2022 да достигнат почти до предпандемичните си нива. Ето тук през 2019-та. Съответно, пренесено това в печалбите на компанията, на намален с почти 60% на загубата през тази година спрямо реализираната загуба през миналата година и вече преминава и на break-even през 2022 година и оттам нататък вече съответно преминаване на положителна територия на нетните печалби на компанията. Като тази тенденция, лично аз смятам, че ще започне скоро време да привлича нови инвеститори и нови
потенциални купувачи на, на акциите на тази компания. Така че виждате, тренда си за сега се формира. В момента следим прайс екшена за пробив на 50-периодната пълзаща цена. Ако има пробив, със сигурност изгледите стават много по-добри пред мечките и перспективите за включване на нови купувачи стават големи. Така, нека да преминем към следващият въпрос. От господин Георги Бончев за Палантир, мнението ми за Палантир. Нека да разгледаме тази компания, която обзето е доста популярна след вас. Тук виждаме, че все още цената остава в, в чопи трейдинга, няма излизане от консолидацията, въпреки това обаче няма и по-ниско дъно, което подсказва, че тук подкрепата около 21 долара за акция е доста силна. В момента 50 периодната оказва съпротива и ще е много интересно. Днес къде ще имаме през текущата сесия пробив и затваряне над нея. Лично моето мнение е, че по-скоро тук ще имаме пробив, цената ще отиде в горната част на консолидацията около 26.30, 27.60 долара за акция. За да тества консолидацията вече, ако има пробив, тук вече е много вероятно да има едно изтироване в възходяща посока, но първо трябва да следим за пробив. Що се отнася до банковият сентимент, 30-30-30 buy, 30 sell и 40 на hold по същия начин стоят, наблюдават цената и изчакват излизане от рейнджа и за формиране на възходящо движение. Така че нещата тук все още са на кантар, няма превес, няма триер, който да задейства купувачите и съответно да купувате цената на възходяща посока. Така, следващият въпрос е от Така, следващия въпрос е от господин Ни Долар. Какво мислите за нашумелите в последно време Палантир и ние очаквате ли повишаване на цената и дали са преодолели моментната криза на пазара? Така, по отношение на Нио, тъй като минахме през Палантир, нека започнем първо с банковите очаквания. Лично моето мнение е, че можем да очакваме повишение в цената, също така раздвижване след първоначалната криза, нали, така както вие я нареквате, тъй като доста... Тъй като прекия конкурент в лицето на Тесла вече започна доста да избеднява и всяка една марка започна да пуска своите модели на пазара, можем да очакваме, че в бъдеще Нио ще успее да напредне и да предложи нещо на пазара с по-ниски цени, тъй като към момента лидерите остават в лицето на Тесла и няколко европейски автомобилпроизводители. По отношение на банките, позитивно настроени, средната цена към момента, която се очаква в следващите 12 месеца е 58,81, при текуща 42, доста стабилен ръст, който може да очакваме. Лично моето мнение за електрическите автомобили е изключително позитивно. Смятам, че това е бъдещето. Единствената пречка пред този тип придвижване е по отношение на батериите, но смятам, че много скоро и това ще бъде решено. Нека разгледаме и графиката на компанията. Положителен тренд. Цената успява да регистрира ръст след общо взето 3 докосвания на 200 периодната. Пак казвам, ще изчакаме да видим в началото на май месец как се развиват щатските сектори. До момента Transportation Equipment в щатите беше изключително подкрепен, така че ако този
ръст и развитие в сектора се запази. Моите очаквания са, че тук можем да наблюдаваме повишение на цената. Това е моето мнение за NIO. Добре, нека да продължим напред. Следващия въпрос е от... Имаме доста въпроси. Добре, нека да по-да отговорим на господин Стоянов за Jumia, по иска да разгледаме. Така. Заради графиката виждаме много на първ поглед техническата картина. Показва едно много добро отблъскване от 200 периодната пълзяща седна и в момента имаме излизане от като чили, още не е потвърдено сигурно, но поне това, което ни загатва формацията от Балви тук е, че имаме излизане от нисходяща траектория. За целта обаче трябва да видим движението да продължи устойчиво и над 50 периодната пълзяща седна и над, проект над 40-46. Лично за мен в момента ми изглежда, че има потенциал това да се случи. Тук добри, нивата са добри, освен това и че можем много близко да си поставим стопа на позицията, ако се позиционираме някъде тук около 31.50, 31 долара в тази зона, тъй като риск-реворда съотношението ще бъде така прекрасно, бих казал. От друга страна, нека видим какво мислят и банковите анализатори. За сега в момента тази акция е извън рада на голяма част от банковите трейдери. Единствено от по-големите банки виждаме Morgan Stanley тук и Renaissance Capital. Като съответно Renaissance Capital е с sell, а пък Morgan Stanley е на hold. И общото акумулирано с 95% е с hold настроение, 12% buy, 12% sell. Очакванията за 12-месечният прайс е 42.38, което е 28% по-високо от текущата цена в момента. Виждате в момента при цена 32.98. Тук това, което са очакванията банките е 42.38. Ще го покажа и на графиката къде се намира. 42.38 е ето тук при 100 периодната пълзяща седна, между 50 и 100 периодната зоната на заключване и това означава повик на хоризонталният резистанс, който е тук при 40 цента. Така че за сега изглежда, че възходящото движение може би ще продължи своя възход, ще има сила за отблъскване по-сериозно 200 периодната пълзяща седна и опит за завърване на ново възходящо движение. Но за сега все още остава само опит, но въпреки това с добър потенциал. Ако се обърнем, що се отнася до очакваният EPS, минус 1.49, като за 12-месечният EPS, минус 1.81, т.е. все още да има така загуби нетно за тази платформа за електронна търговия. Съответно очакванията са приходите да се покачват така значително тази година плавно, но вече следващата година има по-сериозно и значимо покачване на приходите, но все още да не може да излезе на положителна територия, въпреки този сериозен ръст на приходите. Така че за момента има по-скоро нещата изглеждат с потенциал за покачване, но по-скоро лимитирано тук ето в тази зона около 40-43 долара. Следващият въпрос. Който ще разгледаме. Следващ въпрос от господин Камен Митев. Здравейте, бихте говорили малко за Форекс пазара.
Да, благодаря за въпроса. Мислите ли, че генералният пласт ще повлияе на еврото и долара ще падат, а иената и франка ще се вдигат? Бихте ли показали технически анализ на евро-долар? Така, първо с няколко думи относно въпроса ви за инфлацията. Всичко зависи от това до кога ще продължат с програмите за количествено облекчение и покупка на активи ЕЦБ и ФЕД. Да, от това е възможно да има реакция при валутите като яната и франка, но за франка, както знаете, историята показва, че Централната банка на Швейцария винаги се намесва, и то се намесва рязко, за да държи валутата и чека. Така че ще бъде интересно да проследим какви ще бъдат движенията. Цяло битката е между ЕЦБ и ФЕД, това как двете държави се възстановяват. Двата континента се възстановяват, само една секунда сега ще отворим евро-долар. Покажем. Очаква се следващите срещи на ФЕД да говорят повече за монетарната политика, относно това дали ще продължат с тези свои програми, дали ще зависи от тяхно дали съобщението ще бъде по-долвиш или не. Ето иначе относно евро-долар, виждаме цената е на доста така, доближава се до доста силни нива на хоризонтална съпротива, тук около 1.22. Да зума, за да видите по-добре. И тук ето едната зона може да се нарисува по shadows на баровете. Едната се справя точно там, другата се пъсим по техните тела. Виждаме, че вече е пробита. За тези, които на път са питали как трябва да се построява правилно трендинята, дали по върховете, на свещите, т.е. по самите shadows на кендалите или по телата. Вижте, че и двата ви работят. Това е просто начинът, по който всеки един трейдър в света гледа своите графики. Един вариант ще работи при едни инструменти, другия при друг. Това се мини постоянно, тъй като пазара постоянно еволюира, променят се нагласите и очакванията. За момента това, което виждаме, е, че зоната на съпротива всъщност е доста сериозна в тези нива, около 1.20, 1.21. Имахме неуспешен опит за пробив през предходния ден и е възможно да имаме малко дълбока корекция. Нека да разгледаме и какво мислят анализаторите. Имаше и въпрос в клуба миналата седмица точно за тази графика, как се тълкува. Сега ще мога да ви обясня. Нека да я изчистим пълно. Ето, в момента имаме едно стандартно отклонение, което ми е зададено като единица от тук. И по него се вижда какви са рейнджовете на това стандартно отклонение с probability за текущия период. Примерно за тази седмица, за този месец, за след два месеца, за втората, за следващите три месеца и така нататък. И от тук вече може да пуснем очакванията на анализаторите. Тези очаквания показват, ето имаме number of contributors в дясната страна на графиката, ето тук, което показва, ето в случая на тази цена, на това ниво, т.е. на цена около 1.20, където е кроса в момента приблизително, имаме най-много 12 анализатора от големи инвестиционни банки, са повязало цената да бъде тук, като имаме и ето този рейндж, който е зоната на подкрепа на 1.1980 и зоната на резистанс на 1.22. Ако се върнем обратно на графиката, виждаме, че реално това са нивата. Ето го 1.20 и ето е подкрепата на 1.2080. Това са зоните, които и те следят. Просто в момента е на 1.2080, така че е близо до съпротивата на техническата графика, но се намира на подкрепата спрямо панята на анализаторите. Имаме два различни сигнала, затова може да покажем и вътрешния маркет. Какво може да ни каже той по въпроса? Тук ще настроим само таймингите. Така, виждаме просто колко е разпокъсано движението на текущия бар.
Имаме ниво на подкрепа на 1.18.10, едно на съпротива на 1.20.50. Кроса в момента вече е над тази съпротива, което означава, че ако имаме затваряне над нея, т.е. тук са поставени всички сел ордери на ниво 1.20.50 за текущия блоков рейндж на фьючерсния пазар. Т.е. ако имаме затваряне тук и цената продължи нагоре, ще имаме обиране на всички сел ордери, които са тук, както и на стоповете, които са на тях. Т.е. колко по-нагоре се качва цената, толкова повече може да се засилва движението, защото всеки един стоп на къса позиция, когато бъде ударен, всъщност е покупка, за да се излезе от позицията. Затова може да има акумулиране на сила във възходяща посока. Value migration в случая ето към този single print, който го виждаме поставен вчера. И е на цена 1.20 и 1.20, като при негов пробив вече отиваме и към подкрепата на 1.22, 1.21.60. Очакванията в момента, лично аз, не бих се позиционирал на тези два, тъй като цената е прекалено висока вече за вход за дълга позиция. Нивата, които обсъждахме преди време, беше и тук около, ето тук около 200 периодното, дори при този фейк пробих надолу, защото тук имаме ето тези нива на подкрепа. А от тук вече нагоре, тъй като както по-рано видяхме, се намира тази съпротива. Ето да се влиза единствено вариант да се чака пробив над нея, след което да имаме вход за дълга позиция, альтернативно за къса при неуспех при пробив тук и при неуспешен value migration към single print на 1.21.60, което 21.60 е тук. Ето го. Тоест, нивата много добре са описани. Вижте как съвпада тази зона, където се намира всъщност, нека да направим малко дебела. Където се намира single print-а, ако го обосновем като зона, че съвпада перфектно и с нивата на технически резистанс при цената. Ето е зоната. Тази съпротива е доста силна. И затова този single print на фьючерсната графика ни подсказва, че ако бъде предвид, ще имаме volume migration за нагоре. За да take it one step further, както се казва, може да погледнем и количествения анализ, т.е. разпределението на обема спрямо цената и нейното осредняване в момента. Ето го нашето стандартно отклонение към 1.2080, където е кроса в момента. Има най-много ордери, имаме пробив над това се нарича probability density функция, т.е. пробив над единица за дадена стандартно отклонение. Т.е. пробива тук означава, че най-вероятно ще последва движение по слопа към следващата цена, която в случая гледаме много, много ниски графики към 1.20.10. Това е изключително полезно, ако искате да се ориентирате в началото на сесията за това къде, на къде се позиционирали първоначалните парични потоци и алготрейдерите в началото, как движат пазара. И това е един добър критерий, за да се направи този анализ, така че виждаме ето в тази зона 1.20.80, че има сигнал за движение към близо 1.21, това, което ви казах аз, но е прекалено рисково за позициониране заради нивата на съпротива. Първо бих чакал пробив там, след това вече ще помисля по какъв да се дъщия ми ход. Айде за ето долу. Нека преминем към следващия въпрос от господин Георги Костадинов в YouTube. Може ли да споделите нагласите за Котан и дали има сигнал за покупки? Нека първо да разгледаме графиката на Active Contract-а. Така, това, което наблюдаваме при Памука е, че възходящият тренд продължава. Както казах по-рано, когато отговарях на някои от нашите зрители за Nike, очакванията са сектора за производство на дрехи да се засили значително. Също така автомобилния сектор се засилва значително. Там също имаме доста
доста голям обем от използване на платове. Нашия анализ на ISM репортите през миналия месец сочеше, че поръчките в текстил сектора в щатите се засилва изключително много, което ни подсказа, че Котан направи дъното ето тук. Лично аз се позиционирах при ето тази корекция тук около 80.86 с други позиции, тъй като поръчките бележат рекорди към момента. Моите лични очаквания са, че през април месец това също ще остане така и ще наблюдаваме ръст на компаниите в текстил сектора и апарел сектора, което от своя страна ще засили и самата цена на памука. Графично погледнато, към момента цената е буквално в средата на последната нисходяща вълна и не дава добри нива за покупки. Това, което може да наблюдавате, е основният диагонал и евентуална корекция в нисходяща посока съответно за лонг позициониране. Ще изчакаме, както казах по-рано, ще изчакаме 5 май, когато ще излезе ISM репорта и ще видим кой сектор дърпа и кой не. Ако текстил сектора остане така силно перспективен, моите очаквания цената на памука да се засили допълнително и да тестваме върховете от края на февруари, началото на март месец на цени около 95.50. Оставам положително настроен, тъй като големите икономики те първа отварят, летния сезон те първа предстои и търговските центрове ще бъдат отворени, ще има високо търсене, туризмът е първа ще се възстановява. Така че, както казах, оставам положително настроен. На 5 май ще видим какви ще бъдат данните от ISM-а и ще преценим дали да добавяме към нашите позиции или съответно пък да редуцираме от дългите. Добре, сега минем към следващия въпрос от господин Драган Благоев. Дали бихме коментирали ETF-и и по-конкретно екзотики като ирландския ETF и шведския. Нека да ги разгледаме и тях. Първо ще погледнем към iShares, който е за Ирландия. Като цяло той се движи доста добре в устойчив възходящ тренд. Виждате колко високо е в момента се намира този ETF, който проследява ирландския пазар. Това, което е лошото тук е, че т.е. в момента се намира на върха си и общото няма корекция, където да можем да се позиционираме добре и да имаме хубав ход. Иначе като цяло на Ирландия също така нещата дали покрай Великобритания и покрай Европейския съюз и в Ирландия нещата не са се развиват добре, по-скоро бих казал. И виждаме, че устойчивостта на тренда, който формират този ETF е много добра. Имаме и хубав тренд. Обемите периодично са над средните, но като цяло в по-голямата стойност се намират около и под средните стойности, което загадва, че за сега тук няма някакви паники и притеснения. Възходящия тренд е много по-вероятно да продължи, но поне за позициониране една минимална корекция 56-40 или в най-добрия случай, ако може тук около 55 долара за дял, би било едно добро място за позициониране. Нека да видим дали има някакви. Не, за съжаление за този ETF няма нищо от банковия сектор. Големите банки не предоставят информация за този ETF. И другия е шведският ETF.
Тук хубавото е, че имаше поне малка корекция, която вече, за съжаление, е изтървана. Виждате, цената отново е близо до all-time highs и отново имаме хубав, стабилен, възходящ тренд. Виждате колко по-високо се намира първо спрямо корекцията, нали, то не корекцията, сирва, който беше по време на пандемията, на all-time high при това. И в момента на много високите стойности, на които се намира след това. Отново хубаво възходящо движение и тук добри нива, лично на които аз бих се позиционирал, е около на този върх тук при... само секунда да ви го покажа, тук около 45,50 и зоната на 50 на периодната пълзяща седна. Отново обемите в последните дни се движат под средните си стойности и виждаме, че трябва да се продължава с пълна сила нагоре. Така че добър потенциал и пред двете икономики за развитие, но просто в момента се намерят на прекалено високи all-time нива и ето тук е бил момента за шведския индекс след корекцията на първата зона на подкрепа, е можело да се позиционираме с поставяне на стоп под 50 периодната, под 45-40, в момента цената отново е избягала. Това е, защото нас е до екзотичните ETF-и. Така, следващия въпрос. Тук имаме въпрос за Solana, дали това може да този крипто коин след последните спадове на биткоин показва много бързо и добро възстановяване. Фундамент е доста добър. Има реален шанс да се окаже новият Ethereum. Така има коментари, че това може да се окаже новият черен кон и въпреки волатилността на криптопазарите. Общо взето, в Bloomberg този инструмент го няма, не можем да ви го покажем. А и като цяло, наблюденията ми към този коин са доста, така би казал, ограничени. Лично него не го следя много. Но да, и аз така имам наблюдение след на криптотрейдерите, че се показва интерес към този коин и може да имаме засилване на интереса и покупките и пренасочване на активи специално към него, но повечето такива по-малки, по-безизвестни коини, общо взето доста често имаме спорадичен интерес, който е временен, има един сериозен, след което те се оттеглят и преминават към следващия, така че за тези коини с по-малка известност, с по-малка капитализация, трябва да се търгуват много внимателно и да се внимава за волатилността и за резките движения, които са характерни за този тип пазари. Така, следващият въпрос. Въпрос от господин Росен Димитров. Здравейте, да. Купих GameStop на $250. Мислите ли, че трябва да го държа още или трябва да го продам? Ами, този въпрос, лично моето мнение е първо, че изобщо не трябва да пристъпваме към такъв тип компании, тъй като те са движени изцяло от тълпата, от хора, които реално нямат за цел да инвестират в компанията, просто това да и местят цената. По отношение на това, което виждаме, $250, само нека да начертаем входа на господина. Лично моето мнение е, че има вероятност, това е чисто технически, за тези движения тук няма абсолютно никакъв фундамент, има вероятност да се върнем до 250, това ни е препоръка. Разбира се, това, което на мен ми прави впечатление, че обемите падат изключително много. Това, което в допълнение, нали, е, че доста от брокерите не успяха, директно прекратиха търговията с тази акция. Негативно настроен съм към такъв тип компании.
За финал въпрос от господин Димитър Стоянов. Може ли да разгледаме Луфтханза? Нека да разгледаме Луфтханза. Аз също имам позиция на Луфтханза. Доста по-рано през миналата година. Лично моето мнение е, че компанията ще започне да се възстановява тогава, когато Европа напълно отвори и наблюдаваме повишение на, наблюдаваме повишение в пътуването в Европа. Ако погледнем от дъното, което регистрира след COVID, което е близо 7 евро, към момента имаме един стабилен ръст, една стабилна печалба. Нормално е да наблюдаваме корективно движение. Пак казвам, моите очаквания са да тестваме върха, който цената регистрира по-рано тази година, на 13, а ако имаме едно пълно отваряне в Европа, където оперира компанията с най-голям процент, моите очаквания са да стигнем цена от около 16 евро за акция. Но това е в дългосрочен план, една до две години. Въпрос от госпожа Василка Попова във Фейсбук. Моля, коментирайте Gold. Нека да разгледаме и златото. Тъй като след US 2-year FRNS discount margin at 0.034%. Така, след формиране тук на double bottom и US 42-day bills draw 0.010%, allotted at high 26.02%. За момента имаме забавяне в възходящо движение на цената на златото. То е съпроводено и с корекцията, която беше при криптопазара. Знаем, тези два пазара са много свързани и при отлита на капитали от единия се пренасочват към другия, и двата актива в момента се възприемат като потенциална защита и от хедж, и от инфлация, нали, като хедж за повишаваща се инфлация. За биткоин вече го интерпретират като дигиталното злато. От друга страна, виждаме, че тук пък интереса отново се завръща, тъй като златото в крайна сметка си е традиционен инструмент и много хора продължават да предпочитат да го търгуват. И той не е загубил изцяло бляска си, но в момента се намира на кръстопът, и което ще определи следващата посока. Все още няма излизане от даунтренда. Виждате, че точно след ето, тук е неклайна на дабл ботъма на фигурата, след първоначалния тест последва пробив и в момента цената се опитва да изпълни фигурата и да стигне някъде тук около нивата 1145-1156, където се намира 200 периодната, и вече 1176, където е горната линия на големия трендови нисходящ канал, ето на този. Но за сега все още се намира в средата на това нисходящо движение и 100 периодната оказа сериозна съпротива, както и хоризонтала при 1107, силна съпротива. И в момента тук консолидира около тези нива. Ако имаме преминаване успешно на 100 периодната, доста е вероятно след това цената да отиде вече към 200 периодната и към горната част на този нисходящ тренд. И в крайна сметка оттам вече да се отправи при един евентуален пробив отново за тестване на нивата около 2000, но това вече е за по-дългосрочен период от време. На този етап аз също очаквам сега тук покрай отчетите, които са на щатските компании, да имаме една по-дълга консолидация с леко покачващо се посока, т.е. минимално покачване, но по-скоро сайдове движение, тук около нивата 1770-1800. Така че за мен лично е интересно на фона на това, че се задава наистина висока инфлация,
през следващите месеци. Виждаме последните данни, които излезнаха за CPI в щатите, излезнаха по-високи от очакваното, загатва това. Всички тези напечатани пари, не само в щатите, в Европа и в целия свят, подклаждат формирането на такава инфлация. И в крайна сметка многото напечатани пари логично би следвало да доведат и до поскъпване на златото. Като цяло, до сега не се наблюдаваща тази тенденция, но в момента инфлационните данни наистина започват да стават така с сериозна заявка за покачване, дори преминаване над 2%, така желаните 2% инфлация. И аз лично очаквам стабилно задържане над тези нива, дори може би още в началото на следващата година или още през тази година да достигнем до тези 2% и съответно през следващата година в началото да ги преминем и да се задържи там, което пък би тласнало както криптоактивите, така и традиционните активи, като златото и другите ценни метали. Но, пак повторявам, това не е препоръката, това е моето мнение и все още дългосрочната тенденция, тук виждаме на графиката, се остава нисходяща. Така. Последно виждам, че господин Кацаров тук ни задава въпроси за роботика, на последния въпрос, на който ще отговорим, тъй като напреднахме с времето. Какви проценти на месец е възможно да изкарва един робот? Ами господин Кацаров, това е строго специфично. Общо взето може да изкарва същия процент, какъвто изкарва вашата стратегия, тъй като нали, робот трябва да е базиран на стратегия, която вие използвате. Съответно, робота автоматизира тази ваша стратегия. Няма специфично конкретизирани цифри. Има роботи, които се представят много добре и докарват над средната доходност. Има роботи, които се представят по-зле, зависимост от какво търгуват. Няма как да кажа точни цифри, тъй като всеки се справя специфично и също е много важно за доброто представяне, дългосрочното представяне на всеки един робот, той да бъде прецизиран и да бъде настроен според текущите пазарни данни, текущата пазарна обстановка и да бъде оптимизиран поне веднъж месечно, пък още по-добре веднъж седмично, за да може да съответно критериите за входови изходи да бъдат максимално актуализирани към променящия пазар, който има променлив характер и във всеки един момент е различен спрямо предходните периоди, спрямо същия период, примерно миналата година, същия месец, миналата година или спрямо две години назад или спрямо предната седмица. Така че много важно е за устойчиво и добро представяне на роботите и да имаме една постоянна оптимизация и настройване към текущата пазарна обстановка. Това е от нас за тази седмица. Последвайте ни в Facebook, за да получавате известие за всичко, което пускаме и за всеки един наш лайв, YouTube, Instagram, Twitter. Може да ни последвате. Както и ако желаете, може да се включите в Варчев Трейдинг клуб, където всичко това го дискутираме лайв по всяко едно време от трейдинг сесията. И нещата там се задълбочават много повече и получавате информацията първи в Варчев Трейдинг клуб. Това беше от нас за тази вечер. До следващата седмица. Благодаря ви много и лека вечер от мен. Благодаря за отделеното време. Лека вечер. До следващата седмица.